Малкият и средният бизнес в туризма, земеделието и индустрията, трите подотрасъла са в основата на българската икономика и бяха в фокуса на националния бизнес форум, който се организира от Сдружението за подпомагане на малкия и средния бизнес, Обединени бизнес клубове. На форума присъстваха експерти от Българската академия на науките, научно-изследователски центрове, висши учебни заведения, работодателски и синдикални организации. Сред официалните гости беше заместник-министърът на българското председателство на Съвета на Европейския съюз Моника Панайотова. По думите и малките и средните предприятия съставят 99% от бизнес сектора и осигуряват близо 2/3 от заетостта в Европейския съюз. Държавите членки от своя страна имат отговорността да спомогнат за подготовката на индустрията, да адаптират политиките си и също така да инвестират в уменията на гражданите, предвид, че до 2020 година 90% от работните места ще изискват известно ниво на цифрови умения, а 65% според данните от сегашните ученици ще работят професии, които не все още не съществуват на пазара на труда. По този начин ще се създадат предпоставки за икономически потенциал, ще се отворят врати и нови възможности, но при положение, че ние имаме отговор на въпроса дали сме в час и дали ще напишеме своето домашно. Европейският съюз вече е все по-близо до изграждането на цифровия единен пазар, където потребителите и бизнесът ще разполагат с по-бърз интернет достъп. Новите предложения в бъдещия европейски бюджет са свързани с програми за научни изследвания и иновации. С общ обем от предложени средства 100 милиарда евро за целия програмен период. Интегрирана космическа програма, възлизаща на 16 милиарда евро. Цифрова Европа, това е нова програма, която се създава и се инициира от комисар Мария Габриел. Той ще възлиза на 9 милиарда евро. InvestEU се очаква да възлиза на 15 милиарда евро. Казвам го с условност, тъй като тепърва всичко е на масата на преговорите и предстоят съответно преговори между съвета и парламента. Партньор на форума е Изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия и Българската банка за развитие. Живеем във времена, в които гъвкавостта е жизненно важна. Средата се променя постоянно и адаптивността на бизнеса, на образованието и на работната ръка е единственият път напред. Изхождайки от разбирането, че конкурентното предимство в индустрията се постига посредством създаване, внедряване и разпространяване на иновации, агенцията провежда целенасочена политика за стимулиране на иновационната активност на предприятията. Чрез създадения през 2005 година Национален иновационен фонд и проведените вече 9 сесии, Изпълнителната агенция достигна до над 490 български иновативни проекти и ще продължи да го прави и занапред. През следващата година агенцията ще стартира ваучерни процедури, насочени към дигитализацията на бизнеса и към стимулирането му за излизането на фондовата борса. Малките и средните предприятия са ключов двигател за развитието на националната икономика. Особено в Европейския съюз, ние вече много пъти го казваме, че 99,8% са микромалки и средни предприятия. Няма как те да не са важни. При положение, че създава 65% от работните места и 62% от брутния вътрешен продукт, естествено, че това са най-важните за развитието на една страна предприятия. Второто, което е също не е маловажно, е, че в повечето от случаите малките и средните предприятия, те си плащат данъците, докато много от големите корпорации, особено международни такива, те не плащат данъци в България. И ако ние искаме да имаме едно развито общество, значи не само икономика, тук говорим изцяло за общество, защото в целия обществен сектор, в целия административен сектор, заплатите се получават от данъците, които плащат най-вече малките и средни предприятия. Отношението на държавата към малкия и среден бизнес не е това, което хилядите работодатели в страната заслужават. Отношението към нас е като към едва ли не усещаш, ох, не ми пречете. Администрацията все още обича да си говори само с големите. Да, по-лесно е, защото като се разбереш с големите, ти се разбрал, примерно, зад него стоят 100 000 работника, да речем. Ти се разбрал с много хора. Това е така. Да, обаче малките и средните какво да правим? Зад обединението на малките и средните стоят много повече хиляди, стотици хиляди проблеми, стотици хиляди работници. Още повече, че малките и средни предприятия обикновено това са
Нали, говорим особено за малките фирми, локалните, местните, в повечето от тези фирми наетите служители или работници са обикновено са или са роднини, или са приятели. Отговорността на този тип бизнесмени към своите хора, социалната отговорност е много по-голяма, отколкото на големи. Той познава лично хората си. Изоставането в дигитализацията на бизнеса се дължи най-вече на самите предприемачи, коментира Веселин Халачев, но въпреки това България доближава средното европейско ниво. Ние сме така една от интелигентните нации. Тук заради това трябва да обърнем още повече внимание на това, че напоследък поизгубихме тази традиция да сме много силни в образователната система. Но мисля, че ще наваксаме, ще се оправим и там. Слаба ни е подготовката. Все още, нали, аз виждам нашите деца на какво ги учат. Света върви доста по-изпреварващо пред обучението и образованието. Малките и средни предприятия могат да се възползват от различни финансови инструменти, сред които гаранции от Европейския инвестиционен фонд. Фирмите могат да кандидатстват без обезпечение, което е особено подходящо за стартиращи компании. Рискът остава най-вече за нас и инвестиционния фонд. Тоест оценката на бизнес плана тук е водеща. Да, поддържаме контакти с много микрофинансиращи дружества, които ги ползват от години. Например, мога да дам АДИ, която е във Франция. Тя е микрофинансираща институция с много голяма история. Там са отпуснати 165 000 кредита. Повечето са по гаранционните схеми. Тоест, работят. Таванът за стартиращи фирми е 25 000 лева за инвестиции и 25 000 за оборотни. За фирми с история е до 12 месеца. Вече е налице сътрудничество между малки и средни предприятия и работната ръка от Молдова. Тук подписвахме едно споразумение с Министерство на труда и социална политика и това споразумение е в сила за миграция на работна ръка. Молдова и това е първо споразумение в сила с България. Можете да покани работници от Молдова в същите условия като български работници. Плановете на Обединените бизнес клубове през 2019 година са свързани с още повече иновации и организиране на световна конференция на малките и средни предприятия.